Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти, че ни опази живи и здрави и в днешния ден ни даваш възможност да съберем в Твоето име. Господи, молим ти за Твоята благодат, за хваление, за молитва, за слушане, за разсъждаване, Господи, за да можем да разбираме писанията и да вървим по Твоите стъпки, за да наследим вечния живот. Благодарим ти, с нас остани, души святи и ръководини, слава да бъде на името ти. Амин. Ами, стойте да прочетеме. Пета глава. Дали така, откровение? Ето е тази лична карта, която ти казвам. Каква друга лична карта? Е, къде е скъсана? Ето, тук къде е залепена. Ама това не важи. Не важи. Трябва да е нова. Колко време се вади една лична карта? Ами има бързи, има експресни. Има за 3 дни. За 3 дни. 36 за 3 дни, а 20 лева е почти цял месец. Добре. В събота ми показваш новата лична карта. И така. В събота няма как да извадя. Не в събота. Ще си подадете утре документите. Няма с какво. В събота са 5 дена. Няма пари. До другата са. Видях десницата на оногова, който седеше на престола книга, написана отвътре отвън, запечатана със 7 печата. И видях силен ангел, той, който викаше с висок глас, кой е достоен да развърже книгата и да снее печатите. И никой не можеше нито на небето, нито на земята, нито под земята да развърже книгата, нито да я гледа. И аз плаках много, че никой се не намери достоен да развърже и прочете тая книга, нито да я гледа. И един от старците ми рече: наплачи, не плачи, ето лъбът, който е от Юдиното коляно, коренът Давидо, победи и може да разгърне книгата и да снеме 7-те и печата. Погледнах и ето сред престола и четирите животни и сред старците стоеше агнец като заклан със 7 рога и 7 очи, които са 7-те духове Божии, разпратени по цялата земя. Той дойде и взе книгата от десницата на оногова, който седеше на престола. И когато взе книгата, четирите животни и 24-те старци паднаха пред агнеца, държейки всеки от тях гусли и златни чаши, пълни с тамян, които са молитвите на светиите. И пееха нова песен, думайки: достоен си да вземеш книгата и да снемеш печатите, защото ти бе заклан и със своята кръв ни изкупи за Бога от всяко коляно, език, народ и племе. И направи пред нашия Бог царе и свещеници и ще царуваме на земята. След това видях и чух гласа на много ангели около престола и около животните и старците, и броят им беше много милиони. И които говореха с висок глас: достоен си, закланият агнец, да приеме силата и богатството, премъдростта и могъществото, честта, славата и благословението. И всяко създание на небето и на земята, под земята и в морето и всичко, що е в тях, чувах да говори на оногова, който седи на престола и на агнец: благословение и чест, слава и владичество във веки веков. И четирите животни казваха: амин. И 24-те старци падаха и се покланяха на живеещия във веки веков. Амин. Така, може да седнете. Пророк Данаил, пророк Исаия, пророк Езекиил говорят за
запечатване на книгата. Причината според Исаия е това, че водачите на израелския народ са ослепили народа, духовно са го ослепили и казва, като ослепиха народа и самите те ослепяха. И затова не могат да разбират пророчествата и не разбират Божието Слово. И казва, пример дава там, давате една книга на един човек, който може да чете, но той ви отговаря. Не мога да чета, защото книгата е запечатена. Или я давате на човек, който не може да чете, и той я отваря и казва, не мога да чета, защото не мога да чета. Това е станало причина, поради водачите на Израила, може би и на църквата, книгата да бъде запечатена и да не е явна. Обаче намира се един, който може да отпечати тая книга, и това е лъвът от Юдиното коляно, когато Яков благославяше синовете си, той благослови Юда като лъв, който лежи на пътя и всичко друго се страхува от него и че той ще вземе плячката си. И знаем и ние, че лъва е символ на цара на животните, но в Библията също и лукавия е даден като лъв, който търси да погълне некоя човешка душа, да съблазни и да я унищожи. И така, книгата е запечатана и откровението е запечатано и ние не можем да кажем, че всичко ни е ясно и она, който каже, че всичко ми е ясно, значи нищо не му е ясно. Така казва апостол Павел. Който каже, че всичко знае, действително той нищо не знае. И затова тия неща са дадени като откровения, които трябва да се тълкуват. И за да се изтълкуват, трябва да се молим Господ да ни даде мъдрост. И на един път говорихме, че някои пастири проповядват, че 7-те ангели са 7-те пастири там на църквите. Обаче вижте колко ангели има. Милиони по милиони ангели. Те пастири ли са? Пастири ли са? Аз знам, че всяка църква си има пастир. В няколко сънища ми беше показано, че пред всяка църква стоят ангели и стоят войски. И това са ангели, а пастирите си са пастири. Те са ръководители на църквите. Те също са избрани от Бога царе и свещеници, за които говорят апостолите. Тук ние също четеме, че те са царе и свещеници Бога и Отцу, но преди това имаме апостол Петър говори, че ние сме царе и свещеници Бога и Отцу и това нещо тук може да го прочетеме. Но кой е този, който може да разтвори книгата? Това е този, който бе измъчван, но страдаше доброволно и устата си не отваряше, като овца биде той заведен на клане и както агне, агнето си пред стригачите е безгласно, така и той не отваряше устата си. И цялата 53-та глава от Исаия говори за това агне, което е достойно. И то защо е достойно? Защото е устояло, заклано заради моите и за вашите грехове. Погледнах, ето, сред престола и четирите животни и сред старците
Тоест е агнец като заклан с 7 рога и 7 очи, които са 7-те духове Божии, разпратени по цялата земя. Той дойде и взе книгата от десница на Бога, който седеше на престола. Той дойде и взе книгата. Това е Агнецът Божий, Господ Исус Христос, който е на небето, който е отдясно на Бог Отец. И тук апостол Йоан вижда това видение. Книгата, в която са записани имената на всички, които са приели Господ Исус Христос, а освен това и книгата на бъдещите събития, които има да станат. Ние понякога получаваме някакво откровение, че има наказание и за България, и за други народи, ако не се покаят. Ако не се покаят, и ако ние не се покаяме, ще има наказания. Трябва обаче да знаем, че наказанията са дадени на другия утре, може би ще говорим за тия наказания, за ангелите с властта, която им е дадена на белият кон, рижия кон, черния кон, и сивия кон, който е символ на смъртта, и след него върви след сивия кон смъртта и му се даде власт на тоя сив кон, на тоя демон да предизвиква земетресения. Тук е записано. Той има толкова голема власт, че той може да предизвиква бури, земетресения, изтреба, не знам каква част от населението ще бъде изтреба. Затова не бива да обвиняваме, че Господ ни наказва, а Той е предал тая власт на лукавия и тия приказки, които гледам по разни предавания на пастирки, аз ще смачкам Сатана, аз и да отида в Ада, ще си направя църква в Ада и какви ли не още неща, които нямат представа какво говорят. И затова ние ще прочетем тук Първо Петрово да имаме представа. Ние го знаем, разбира се, ама на това си ги припомням и тия работи. Защо? Казва апостол Йоан, че ние сме царе и свещеници. И кои са тия царе и свещеници? И защо Агнето му се даде власт да отвори печат? Защото писано е: бъдете свети, понеже аз съм свет. И ако вие наричате Отец тогава, който нелицемерно съди всеки го по делата, то със страх прекарвайте времето на вашите странствони. Като знаете, че не със тленни неща, сребро или злато сте изкупени от суетния живот, предаден вам от бащите, а драгоценната кръв на непорочния чист, като Агнец Христос, който е бил предназначен още преди свят да се създаде, но се яви в последното време за нас. Повярваните чрез него в Бога, който го възкреси от мъртвите и му даде слава, та вярата ни и надеждата ни да бъдат в Бога. След като сме очистили душите си с послушност на истината чрез духа,
За нелицемерно братолюбие обичайте се постоянно едни други от чисто сърце. И така нататък. От тук разбираме, че благодарение на неговата кръв ние имаме това право. Апостол Павел, когато беше в Милит, нареди да се съберат и дойдат при него ефеските презвитери и там се обърна към тях с думите. Той отиваше за Цариград и знаеше, че Цариград, за Йерусалим и знаеше, че вече няма да се видят. И затова се обърна към тех и каза: внимавайте прочие върху себе си, ефески, те презвитери в Милит, и върху цялото стадо, сред което Дух Святи ви е поставил епископи да пасете църквата на Господа и Бога, която Той си придоби със своята си кръв. А още в Изход Господ говори и казва: вие ще ми бъдете свещеници и свидетели. На едно место апостол Павел казва: ние сме посланици на Бога. Дошли сме на тази земя да предложиме на човеците мир и умоляваме човек: помирете се с Господа, за да ви бъде добре. И така, ония, които са служители на Бога, са царствено свещенство и всички, които са измити с кръвта на Исус, могат да вършат това, което тук Святия Дух казва на апостол Иоанн. И сам той, Йоан казва, и ни направи пред Бога царе и свещеници и ще царуваме на земята. Това ще стане според откровението и според пророчеството на Исаия, когато Сатана ще бъде унищожен, когато няма да има съвластни, когато лъва ще пасе трева като вол и когато зверовете ще бъдат приятели едни с други. За съжаление, сега човеците много често се превръщаме в зверове и сме готови да се хапеме, а от нас иска да се смиряваме и да си помагаме и да се обичаме. И по-натам апостол Йоан, нали, говори за това, което става на небесата. Има четири някакви животни, които са с много очи и наблюдават от четири краища на света. Вероятно това са херовими. И хиляди, милиони ангели, които славеха Бога и викаха с висок глас: достоен е закланият Агнец да приеме слава и богатство, мъдрост и могъщество, чест, слава и благословение. И така нашия Господ Исус Христос ще приеме
цялата власт във Вселената и той ще бъде и съдя на живи и мъртви, така че уния, които не го приемат за Син Божий, трябва да знаят, че искат, не искат, ще се явят пред Него. Затова пророкува Моисей, като казва, който не слуша този пророк, от него ще си иска, ще си иска сметка. Защо не е повярвал? Защо не е слушал Бога? Така че от нас също ще си иска сметка, какво сме вършили, какво сме говорили. И затова трябва да бъдем готови, да бъдем будни, да внимаваме на живота си. И така, ако имате въпроси към прочетеното слово и ако имате вие допълнително да кажете или имате някакво откровение върху тия думи и видях един ангел, който излиза си с висок глас и така нататък. Ако имате да кажете, да прибавите, имате дума. До голяма степен откровението е затворена книга за човеците и затова православната църква не се занимава, за да не сгрешим. А ние четеме, защото е писано, внимавайте на пророческото слово, четете го това слово, за да знаете какви събития идват. Белия кон, това е според някои тълкователи, нали, утре може би ще говорим, Римската империя, рижия кон е комунизма, знаете колко народ е избит по време на революция и контрреволюция, около 200 милиона са избити. Следва черен кон, който ще настане анархия по целия свят. А там върви света към анархията. И сивия, когато ще дойдат такива събития, че човеците ще казват на скалите, паднете върху нас и ни затрупайте. Паднете и ни затрупайте. И някой от пророците казва, в един град ще останат 10 души, в едно село 2 или 3. Това ще стане, ако човечеството не се покае. Ако се покае, тоя период се отдалечава. Ако се развръщава човечеството, тоя период се доближава. И всеки един от нас или помага да се доближи тоя период, или помага да се отдалечи. Ако, нали, кой каза в събота? Ами в София сигурно има 10 праведници и Господ ще ни запази. Заради тях в Содом нямаше, има само един. Обаче историята показва, че по време на потопа имаше един. По край той е един, Ной се спасиха синовете му, снахите му, жена му. По времето на Лот един. И Бог свидетелства и казва, че има трима, които със собствената си правда могат да бъдат избавени, ако дойде бедствие върху цялата вселена, за да унищожи земята. Трима души. Йоб, Данаил и Ной. Тия тримата могат да се избавят от това бедствие, но те не могат да помогнат ни на синовете си, ни на дъщерите. Докато при Лот и при Ной, дъщерите му и синовете на Ной и жена му и снахите по край Ной и те се спасиха. Ами трудно е за разбиране, защото тия неща са духовни, тия видения са духовни, той ги вижда така. Това не е на земята, за да си го представим какво е, как е. Но е на небето,
И ние не може да умуваме много, а трябва да го повярваме, че е така. Че това той е видял точно така. Казвай, брат. Мисля, че е 6 стих от главата на Бога. Кой? 6 стих, същата глава. Пише за... Погледнах ето пред престола и четирите животни и сред старците, що еше агнец като заклан. Със седем рога и седем очи, които са седемте духове Божи, разпратени по цялата земя. А мисълта ми е, че ти каза, че Господ ще цар, ще господар и ще бъде съдя. Аз мисля, че, нали, аз се споделям, брате, да мога да объркам, че той сега в момента, защото го пише, цар на царете, Господ на господар, аз ще бъде съдя. И тук той е изобразен като агнец със седем рога. Това е тайна, нали? Казва затворена книга. Обаче тук се казва, че тия седем духове, които са в предната глава, са негови очи. Нали? Всичко е под негов контрол и той всичко вижда. Така споделям, нали, ако нещо бъркам. Защото седемте духове, седемте очи на агнеца. Всичко под контрол на Бога. Еми, ви сега не е така, брат Христо, защото излиза, че Исус не вижда и трябва да види чрез ангели. Така излиза според тебе. Исус вижда всичко, бе. Христовия дух изпълна цялата вселена. И той казва, че е тук, сега между нас и не вижда. Yeah. И че е в Александър Невски, yeah. и че е на Бачо Киров, yeah. и е навсекъде. Yeah. И е в Министерския съвет. Yeah. Там, ако лъжат нещо, той ги слуша и ги наблюда. Yeah. Него е духа изпълва цялата вселена. Yeah. Обаче тия ангели са служебни духове. Yeah. Те също наблюдава вселена. И всеки народ си има ангел. Но това са седем ангели, които са директно в присъствието на Бога. България си има ангел. Вие знаете, че архангел Гавриил отиде да говори на Данил. И не можа да отиде, докато ангела на Персия му противостеше и се бореше 21 ден. И тогава да видя ангела на Израел, Михаил, на Израел ангела се казва Михаил. Дойде му, помоли и тогава, нали, той може да дойде и да му говори. Значи в небето стават битки, ние не ги знаем. Аз съм ви казал, за мен е специално, когато отидах и изобличих едни пастири, нали, че са предатели и не служат на Христоса, на Антихриста, двама от тех след един месец си заминах. И тогава аз се чувствах виновен, че аз съм виновен за смъртта на тия бама пастири. И сънувах сън, че дойде един ангел с превързана ръка. Тук му беше бинтова на ръката и беше ангел. Казвах, какво се притесняваш? Ами аз съм виновен за смъртта на тия. Не си виновен. Тия престъпници излезна заповед да бъдат унищожени, ако не се покаят. А трима други напуснаха църкви. Трима други, които са били като тези, избягаха и напуснаха църкви. Не може от мене да зависи. Но аз само го питам, кому служиш? И той казва, а бе, не, питай, ти ли ще ми кажеш на мене? Другия казва, не е вярно, не е така. И излъга, излъга пред Святия Дух и заминах извън. Кой ги ликвидира? Ама точно тия ангели, които са служени. И каза, не бой се, ние воюваме също за църквите, за България. Небето се води в духовна война. А ние си мислиме така, лежи, ви, Господи, ви. Това е война за България. Това, което, нали, е казано за Русия. И Васко и Петко, а не, за Украина, бе. Не, аз не съм чул Украина. Молете се за Русия и Украина. Има заповед за спасяването на Русия. Има заповед. Има заповед и за България. Но българите малко ще трябва да почакат. И му казвам, има заповед за Русия. Не, има заповед за Украина. Украина. Но тя Украина... За Украина не сигурно. То си има и за Украина, и за Сърбия, и за Турция, и за всеки. За нас има, за българите. И ни се каза да се молим и за руснаците. И сега чувам, нали, че са на последно место по жизнен стандарт в Европа. Последни са. Албанците са пред те. Доколкото са в Европа. И ние си мислим, че там е рай. Ама не е така. Последни са.
Това е истината. Затова аз вярвам, че Исус знае всичко. Аз знам, че Той се явява и говори за това, което на Бул Ирмея скучиха тия жени там и викат. Не, Той е в мислите, или Той е? Не е в мислите. Апостол Павел какво пише? Яви се първо на Кифа, после на всички апостоли, после на 500 братя, които беха събрани. Пред всичките се яви. Накрая се яви и на мене, като на некои извер. И сега, тия опоненти, да, ама той се явил преди да се е възнесъл. На апостол Павел кога се яви? Кога се яви? След. И беше се възнесъл. Чудат се какво да излюпат нещо да кажат, че не може да се яви. Може да се яви. Е това, което брат Димитър казва. Некво семейство, били комунисти, двамата му свестни хора, живеят си много добре, снимали се зад една къща на един прозорец. За тях Исус Христос със търналия верен. И питат, какво е това? Исус тропа на вратите. Вие сте добри хора, иска да ви спаси. Покайте се, повярвайте, бегайте от тази партия и се спасявайте. Това иска. Ако искате. Ама ако не искате, няма да стане. А защо не искате? Защото сте вързани с духа на Антихриста. Вързани с този дух на Антихриста и са готови да мрът, но да не приемат. Това е книга, писана от човеците. Тая книга написана да се експлоатира работническата класа и трудовото селячество. И това ме втълпява в главите и те не могат да повярват. И сега за тия водачи, тук, дето говори Исаия, ослепиха народа и те ослепяха. Понеже ослепиха народа и те ослепяха. Еми също е България. Също е България. Аз си спомням, като дете, какво представляваше църквата. Добра тата, пълна с народ. Пълно. В училище учихме вероучение, учихме притчи. Аз до там ги помня тия притчи. Добрия самарянин, Митра и Фарисея. Това се учи в учение. И тия деца се възпитаваха. Имах уважение хората, доверие имаха. Ние живеехме тук в квартал Лески. Не се затваряха вратите. Не се затваряше и портата. Имаше там едно такова... Ченгелче. Да. И аз си спомням, бехме на работа и се връщаме, дошли и въглищата, и купчиите ги събрали, ги карали в бараката там, защото идва дъжд, да ни приберат въглища. Сега ще стане ли това? Никой няма да обърне внимание. Човечеството отпада от това доверие и сега, нали, ти на пазара ме пита, имаш ли доверие на хората? Да, на мен имаш ли доверие? Да, каквито. Пасхо ли еднеш, това човечето е най-големата грешка в живота. Абе, на никого не трябва да имаш доверие. На никого. И аз си замах прасхо и като ти да те скапах. А той ми направи народ... Предупреден си, не е му оправдали. А той го направи нарочно, за да немам доверие. Обаче, какво да правим? И сме ними. Имаме доверие. И какво става с нашия народ? Ослепиха го. Ама и те ослепяха. И те се ослепяли. Аз сега ги гледам. Продължават сега. Ще правят закони, с които ще глобяват страхотни глоби, за да намалят жертвите. Няма да става. Ето аз ви казвам, че няма да става. Къв беше тоя Румен от Плевен на вътрешни? Петков. Румен Петков. Когато той беше на вътрешните работи, излиза специалист, сега има драконовски мерки, 50% тая година ще намалиме катастрофите и смъртните случаи по пътищата в България. Миналата година беха 1000, по негово време станаха 1200. Айде намалете ги. И сега правят също.
увеличават глоби, не знам какви. Няма да стане. Какво трябва да стане? Покаяние. Покаяние на народа. Почитам, обичам дядо ми, баща ми, но се отричам от греховете му, от кръвнината му, от болестите му, от всичките му номера. Отричам се, почитам го, но се отричам. И тогава оставаш и Бог ти дава. Ето това е, да бъдем посланници, да кажем на този народ. Нали, браво на вашия там бъртовчет. Иска 300 мирни домови да ги раздаде на всички полицаи. Всеки полицаи по един мирен дом. Да чете там и да гледа и да се каже. Защото човек като има власт, той се възгордява. Като има пари, пак се възгордява и мисли, че е нещо повече от други. Като има физическа сила, пак се възгордява. Вика, аз съм и нема друг. Ако иска Господ, примера кафе, да се смирим като Него, да не отворим устата си, която ни нападат, ама дали сме такива. Дали сме и аз този ден там. Тя не е добре, милата. И аз се скъстрих, викам, ти ли ще командваш това вход, бе? Коя си ти, бе? И се усетих. Не трябва да се караме с хората. Но и те негодуват там, че идват дома у нас хора. От край време си негодуват, ама не мога да им угодим на хора. И нема да може да им угодим. Сега аз не носа тия големите списъци. Има няколко души тук, за които ще се молиме, али може да го носа. Бог го знае, всички тия хора, които не се молили. Аз ще ги... прочета. Това е момче Методи, се молиме. Аз го помна от бебе. Заведоха ме на Урвич, май се казваше тази улица, детска клиника и лекарите беха казали, остават му 2 дни живот. Молихме се, те се присмиваха там, сестрите. Обаче то се надигна, оправи сега на 20 години. Но е станало нещо обладане. Този човек мрази баща си и сестра си и не мога да ги понася. Мрази ги! А омразата какво е? Мрак, тъмнина. Тъмнина. Даде се срещу него в събота на Панчо, че някаква пушка е насочена срещу него и може някой да го кълне. Молихме се за Емил, доктор, оперир на аортата. Аз съм, че трябвало да съм присъствал на операцията. Как ще присъствам на операцията? Трябвало е да съм в молитва, според мен. Аз така си го тълкувам. За него се даде на чанта и на чантата едно писмо. Чантата са греховете. Писмото е милия договор, трябва да се изповяда греховете. Молиме се за Кристина, Теменушка, Николай и Емилия, за Владимир, Кирил, Елена и другия Кирил, за Георги, Теменушка, Петя, Павел и Ралица, за Веселина една година и 3 месеца, детска церебрална пареза, те са от Конгрешанската църква майки на Катя, за Ваня за защита, майка е казала да ми се обада да не се молиме за нея, обаче ние се молиме. Това е тая жена, която катастрофира и във смъртен случай се молиме Господ да покаже мило. Та майка има ли акъл? Да не се молиме за нея. И по каква причина да не се молиме? Е, защото ще ви да чуят, нали, като ни слушат другите, че дъщеря ми е направила катастрофа. И то моли да се скрие. То моли да се скрие. Валерия се е съгласила
да се молиме за исцелението й. Или тя е катастрофирала, ударила си главата, била е без съзнание, сега е добре, правили си там скенери, нема повреда. За Галя да се молим, има перде. За Елия да се молим за щитовидната жлеза и тя предложи една жена, Априлка. Априлия? Априлия, която е болна от рак, нейният син е умрял от рак, мъжът е в окаяно състояние. Бог да покаже милост към този народ. Виждате в по-окаяно състояние има хора в България. И нека да казваш един от пророците, цялото тяло е в рани, в гнойни рани, обаче народа не иска да се кае, разчита на билки, разчита. Ние не сме против билките, нали? Тоже Библията казва, че Бог е дал лечебни свойства на билки. Обаче, преди всичко трябва да потърсиме Бога и тогава. Билката не може да изцели греха. И ние чуваме сега разни. Всеки ден по телевизията има такива предавания, някой доктор го канат. За тия болести и тая билка, за уния, оная билка, ама тая билка, нито едната, нито другата не може да освободи греха, както и това методи. Нали, те сега родителите са намерили някакъв билкар, може и да го... Може, викам, ама билката не може да изгони демона. Това момче е обладано. За да не годува срещу баща си и да ги мрази, то е обладано. Явно е обладано. И така, ще се молим и за всички нас. Бог да ни помага. Еди, брат. Доктор Явор, нещо с колата, има инцидент и... леко е сякаш, но е в такава нужда да се помолим да се разреши този въпрос. Скоро, преди един час, му е станало. Какво е станало? На улицата нещо са го ударили, Явор. Ударили? Да. Милост Господ. Но Владимир ще се молиме, той е между нас също. Господ да му даде спокойствие, мир. Ще молиме за сестра Поли, нейния дом, майки, баща и брати, племенника. Поправи ли си племенника? Да, добре. Слава на Бога, всички сме добре. За малката бойка ще се молиме за работа и не толкова за работа, колкото за мобилизация, защото тя не може да работи, трябва да се мобилизира, да станеш. Абе ще си заповядваш, лягай вечерно време в 10 часа, не се мотай, а лягай да спиш. Лежи лека по лека ще заспиш, ставаш в 6 часа или 5. Мобилизираш се, бойки, ставай. Чистиш, миеш, обличаш се. Не може, кой ще преме на работа да ходи с 12 часа на работа? Никой, аз няма да те търпа, ако си моя работничка. Да ми идваш 12 часа на работа. Не става. Мобилизирай се. Ама не мога. Как така не можеш? Можеш ли? Дали тия, които са били в концлагерите, можеха ли? Като излезат ние с камшиците, да видиш как се строяват, могат, работят, могат, всичко. Ама защо трябва да е с камшика? Трябва да е доброволно. И тогава Господ ще ти отвори врата и ще намери работа. Той сега как да ти намери работа, Господ? Като те назначат там, да ти кажа, че си християнка, и какво става? Излагаме Христос, излагаме Господ. Ще не си гледаме работа. Сега в събота този... Вие чухте сигурно, Ради е видял някакво видение или сън ли, че човеци, нали, като човеци, обаче главите им на прасета. Нали, и попита какво е това.
Ми това е, не хвърляйте бисерите на свидетели. Това е, това е света. И ние искаме да се променят и те почват да се карат с нас и става е такава бъркотия. Молиме си за нашите родини. Вчера ми се бъде сестра ми и тя наши родини, Иван. Нали, той е на наша първа братовчетка сина. Беше склонен, слушаше ме мене, беше склонен да сега се подиграват, вика, еми, какво да ги правим? Жена му е заместник министър на образованието, той е доцент, он е професор, докато веха малки, молете се да си вземат изпит, молете се да си вземат и да завършат, да защитат професура. Защитиха и се, а, бе, към Бог, няма готи. И се присмиват. И тя вика, разтука ми се сърцето, ще получи някой удар от тия лице и досвети. Това е Господ го казва. Предизбраните от Бога свидетели, ето вие сте тия предизбрани, на които да кажат. Не иска да слуша, заминавай си. Заминаваш си и не се занимаваш ли. Който ще да е? Роднина, близък, баща, майка, млъкваш. Избора си е негов. Другото е, което пуснал съм ви, като агнета между вълци и не хвърлите бисерите на псетата, защото ще ви разкъсат. Ще стъпчат. И това го правя и аз го греша, като казвам някакви откровения на хора, които не вярват, те се подсмиват. И аз съм, това се е случило с мен и после сървам, че това откровение съм го написал и съм го хвърлил в колата. На тия, които не искат да го повярват. Щом не вярват, ще дойде време да повярват. И така, Васил, да спира алкохола, защото ставам много... Ето, Димчо познава Борис Брешко. Имаше подагра и лекарите са му казали нито капка алкохол. А ние ходим на гости от тех и той се сипи ми една част. И той казва, а, нема Господ, добър е Господ. Той викаше, добър е Господ. Добър е Господ, качва се на трамвая, пада в трамвая, закарват го в Пирогов, сина му отива там. Как си, татко? Бомба съм! И на другия ден почина. Това е положение. Ракията трябва да се спре, ако иска да живее, ако иска. Иван се казваше мой комшия. Лекарите му казаха, Иване, спираш алкохола, спираш тлъстите, пържоли и това, това, защото много си зле, нали, холестеролът ти е висок и пътувам с него в облака, той е отдолу към Марци беше. Вика, като си додох тук, вика, на Камарци, и като си направи чуфтета, и като си замах, вика, една бутилка вино, ядох, пих, ядох, пих, викам, доктор ли ще се връзвам аз на къла на доктори? И след два дена, бай Иван получи инфаркт, инсулт и какво беше, парализира се, отида да го вика, да го видя, плаче като дете, обърна се към стената, абе, докторите са били прави. Е, прави, ама може би две или три години жена му го гледа така. Е, така. И като кажат докторите, спирай алкохола, спирай, спирай цигарите, ама не мога, или умираш. Ванка, и за тебе се отнася. Кажи на твоя приятел, той е мой приятел, Тършината. Биричката, тие викат, кой викат? Бивероли. Два литра била, бира взимат и гълтат. И той също алкохол. Не се смее, работата е сирот. Той даже допълнително ферментира в човека. Моля? Допълнително ферментира, казвам вътре. А, вътре ферментира. Добре, брат Христо, казвай. Имаш ли, брат? Кажи, брат. Имате ли мотивиране? Чакай.
Слушаваме пиенби за алкохола и за цигари. Баща ми беше така. И какво направи Господ? Предаде го на мъки. Преди 4-5 месеца обадиха се сестра ми и нейния мъж и каза, ела, че баща ти, че баща ми умира. И отивам аз и баща ми наистина умираше. Той беше, тук знаете, човек като умира, устните си сменят цвета, лицето става жълто, нали? И едва диши и умира. Всичко се е развило за 2-3 дена. А той е много горд човек. За Господ, нали, говори му обаче, той не приема. Той си има свои виждания, теории, нали, чела много книги и така нататък. Обаче умира сега. И идва бърза помощ, измерват му за кръвта, той беше с диабет, за кръвта му 24. Те му казват, трябва да приема в болницата, обаче той е горд. Казва, аз болница не отивам. Мога да умирам, обаче болница не отивам и е върнал линейката 2 пъти извън линейка. И молим се ние с сестра ми там и казваме, Господи, дай им още един шанс да те познае. Дали ще умре, дали не, да те познае. И да се отиде познавато в този свят и покарат се. И молим се така, а той много пушеше по 2 кутии цигари на ден и освен това пиеше, не е заклетал алкохолик толкова да пие много, че да изпада в несвяст, но всеки ден по-малко, ама си пие. И много обича да си огражда с ядене, с меса, с такива неща. Обаче ето го на смъртно легло вече и се молим Господ да му даде шанс. И на сутринта той се гласи да извикаме бърза помощ. А аз не съм вярвал, че може той се гласи да извикаме бърза помощ. Извикахме, взеха да ни се карат по телефона да казват, абе, вие само се подигравате с нас, разкарвате и напред-назад. И аз викам, много се извинявам, просто още веднъж елате сега, вече ще го вземете този човек да го лекувате. Взеха го в болницата и взеха да го лекуват и там се очудиха как изобщо е жив, нали, защото цялата му кръв отровена. И в урината азот и казват, ние не знаем как изобщо е жив този човек. Да, много отровен. И сложиха му системи, преливаха му всякакви неща да го спасат с Божията помощ, нали, мъдрост, която Господ им даде и с молитвите, защото аз слушах записите от тук, как молил и брат Петър, нали, и се молих ти на събранието в Бурина Ливада, и тук в понеделник сте се молили, защото там чувам записи, нали, как се молите за него. Успяхте за 3-4 дена да го така, съживат малко, да го очистят и през това време Господ му освободил желанието за цигари и за алкохол. Той толкова през такива мъки е минал, че казва, изобщо не ми се, не искам да мисля за алкохол, а за цигари още по-малко. Така че тия 3-4 дена там, 5, колкото бяхме с него в болницата, че аз бях с него, той мина през всякакви неща, нали, през всякакви страдания и освен това, тогава починаха двама души в нашата стая. Пак с подобни неща. Съвсем показател. Да. И той така малко взе да се замисля за тия неща. И сега му се наложи преди една седмица да влезне пак в болница за някои процедури да го направят. И те му мерят за кръвта. И казват, абе нещо не е наред, тя пак да мерим. И мерят няколко пъти за кръвта и казват, абе ти какви хапчета пиеш? И той каза, ами такива какви сте ми препоръчали, ти и тия рецептите, това пие колко сте ми казали, по половин на ден и така. Те казват, ама вика ти трябва да спреш да ги пиеш. Е, що да спра, нали съм със закър, трябва да ги пия. И вика, за кръвта ти е 4,4. И вика, това не е добре, защото много ниска. Трябва да спреш да ги пиеш. Той спира да ги пие капчетата и те пак умерят за кръвта. За кръвта 4,6-4,8. Ама вика, я вземи яш малко шоколад. Защото нали, той не смее нищо да яде такива неща. Яде шоколад и за кръвта става 6 и нещо. Те казват, вече няма да пиеш капчета. Нали, ама не прославят Бога, защото те не вярват в Бога. И той почва да разсъждава сега и почва да... да ни пита. Мен се страни и пита, казва, а аз дали не съм се излекувал от този диабет? И ние му казваме, ти си излекуван, а не си се излекувал, защото Бог ти излекува. И сега последният му проблем, за който може и да се молим, е това, че може да сяда в леглото, но не може да се изправя. Не мога да се изправя, защото от толкова време, колкото е лежал, нали, съм се атрофирал слабост, които да се
И аз го питам, викам, тате, ти вярваш ли, че може да се изправиш? Той казва, ако можеш, е само ако Господ ме изправи. Един човек, който е горд, нали, който е бил горд, който е бил непокорен, никому непокорен, нали, както си пишат по ръцете, никому непокорен. Не, така беше той. На никой не се покоряваше, всичко сам си правеше, Господ го докара до там, че сега да казва, ако се изправяш, е само защото Господ ще го направи. И слава, това е слава, за слава на Господа, защото това е най-важното. Да се обърне човек към Бога, като вече е живота на Бога. Така е. Колко години? И да имате и надежда, еми той е 50 и надо. Години да. Млад е, да, но Господ знае колко има. Въпросът е да е с Господа и да, да, насърчение за всички, които имаме да, да, и се моля. Така е, така е. Ами, мой мъж най-вече, аз му казах за алкохола, съм установих и ми каза, ако пи алкохола. Да. Аз не знам дали пие, защото не го следи, всички да му казали лекарите вече, че няма да пие като е това състояние. И не го следи въобще. И питам малкия Рико, където не пие. Викам ми бащата, викам ти ли вече, какво става? И той вика, не, не пил, как така се случи, но по-малко взима от моята чашка, по-маличко. Да, и той ми вика, аз му казах и той вика, ама докторите казват, че по колко време аз забрави уиски, могло да се пие. За разрежване на кръвта. Да, да, да. Да, да. Да, не му е прекалено гъста. Ако някой иска да каже нещо за прослави Бога, казвайте. И това се събираме. Ето тук като идвам сега по 100 метра и разсеял съм. Значи, ти каза да не ходиш ръце, джаговете. Не съм бръкнал, обаче. Като изведнъж нещо под краката ми, аз съм гледал, но не съм видял. И като се изтърсих така на ръцедясно, обаче нищо не мое, Господ ме пази ни да се изкълча, защото с тази шуба съм като с юрган и няма да се... обаче човек може да се изкълчи нещо. Да, не съм се изкълчил нищо. Господ да ми помогна, благодаря му, да ми дава сили да не се грешавам. Заледило се, аз ги гледам из прозореца там, на завоя пред нас. Върват сили си и някои почва така, айде! Викат се температурите и става много опасно сега. Да. Да се стопи отдолу. Снега и после през нощта забърза. И за това хората казаха, да, кажи си. И аз искам да похвала Бога, че бях пълно от грип и ме изцери, слава на Бога, и благодаря за това, че вие се молихте тук. Искам да благодаря на Бог, че септември месец, миналата година, септември месец, като бях във Варна, и ясен племенника ми, и още един брат се молиха за мен за дисковата ми херния. Аз бях много зле. И 4 години денонощно ме болеше, но имах пореза на десния крак. Толкова пех тежко болно. Но те се молиха и за диабета ми, и за дисковата херния. И не веднага, но минаха 2-3 месеца и слава на Бога и кръка ме отпусна нещо, което 4 години ме държа и благодаря на Бога наистина. Сърце. И слава на Бога! Еми така, се молим едни за други. Ето. Предлагаме нуждите си, защото ние по някакъв път се срамуваме. Викаме, да, и Господ ще реци, и без молитва, без църква, без... А тия, които не се срамуват, тичат при Господ и викат и цариве, защо? Защо да се решаваме от това благословение? Като имаме проблеми, нужди, както да иска кажа? Да, кажи бъде. Много често се случва, по Божията милост, разбира се, и технически, и други неща, неблагополучия, такива. Скоро на едни близки един апарат такъв, който ми се стори, че го повреди по невнимание. И се помолих се, сигурно го бях повредил, помолих се
защото щеше да бъде много сложно и много неудобно пред хората. И след няколко часа апарата работеше. Работи. Да. Просто аз няма какво да обяснявам някакви подробности. Да, разбирам. Това беше Божия работа и понякога дори без да се помолим, Господ се грижи за нас най-различни случаи, да ни е по-лег живота, да е по-благоприятно за нас и бих желал и в молитва така да благодарим на Божията грижа и за много от нещата, защото ние не сме в състояние всичко да виждаме и да помолваме Господа. Да. Но Той и самия Той, и Неговите служители са около нас и се грижат за много, за голяма част от нещата, за които дори не се сещаме да се помолим. А трябва да благодарим. Благодарим на Господ за всичко това. И един случай, скоро един доктор, който боледува от такъв белодробен рак известно време и нямаше, имаше там някаква колежка негова, която не даваше достъп да се отиде до него да поговорим. Той имаше така отношение към вярата. И си мисля, че нещо, не знае, тежи ми, че не можахме да говорим и да му дадем мирен договор, така в тая посока. И си е преминал преди няколко дни. Преминал? Не знам, да. За жалост. Има напоследък такива случаи, в които не се разрешава достъп до такива хора. И това смущава много. Еми ние се молим за Павела и Теодора, жената на Павел, за там другия брат Тодор, не пуска никой да влезе при тях. Жена му е невярваща. И да се лъжим и вярващите, и като тя ще повярва, ама не вярва, той също така се подбери по тези източни лечения там и закъса, паднаха го разни духове и затова препоръчва, бегайте по тези източни религии, оттам се натоварвате и ще се залепи някои дявол и после се чудите защо ви е страх, защо не може да спите. Нали, Цвет? Спали? Да. Въобще ска спа? Да. Добре. А ви благодарим, че за... Благодарим, въобще ска съм спала, слава на Бога. И той чува. Другите вика, спава, голема работа. Но кой какво ще навика? Пред Бога. Защото е важно това, разберете. Като познаха Бога, не го прославиха. Това е причината Господа се удърва. Не, че той много му трябва моята и твоята слава. Но той иска да се научиме. Да се научиме да прославя Бога, да разчитаме. Да казваме истината. Моля? Да казваме истината. Да, не, да кажем истината. За нас. Защото ако кажем, благодаря ме, или кой си хапче, да Бога ли прославяме това хапче? Кажи, брат. Преди малко ти казах, че трябва да се молим за защитата на една сестра. И аз, понеже редовно с години предлагам такава молитва за защита и сега цитирам пак на основание притчата на Господ Исус Христос, Лука 18 глава 1-8, дето вдовицата викаше ден и нощ. Да. И вчера четахме и така нещо ми светна, като брат от четири за Матея, 15 глава за хананейката. Една езичница никъде не пише как е повярвала, а тя дойде и почна да говори: Господи, смили се на мене, Господи, Синя Давидов. Кой е говорил, какво е говорил, не се знае, обаче тя една езичница дойде при него, почна да се моли. А той мълчеше. После почна да говори, че той не е пратен до тях, обаче тя непрекъснато го викаше. Докато Господа, голема е твоята вяра, да ти бъде
за кучетата. И затова аз предлагам за защита за кучетата, да. Да, за сиромасите, за защита от тия казаки управниците, дето са се ослепили и нищо не виждат, ни чуват. А сега господин Герджиков не говоря за политика, преди години им прати едно писмо за сълбата на Смирнески. Ама не си се вземе никаква полука, Господ да ги вразуми, ама нас да ни защити от техните нечестиви дела. А той сега каза, когато прие поста за министър-председател, Бог да благослови България, каза. Добре, ще знам. Да, но да е искрена. Да, но. Може па да е искрен, Бог да благослови България. Ами казваме на думите. Нали за това се моля? Чакаме на вас, стига думи. Думи слушам 70 години. Искам само да прославя Бога и да му благодаря. Значи имаше, мисля, че ноември месец беше, бях хванал грип. А по принцип ми кара много тежко грипомете, но този път мина сравнително кратко, сравнително леко и в този момент, нали, в деня, когато температурата ми беше най-висока, това не мога да си го обясня, но тогава от мен извираше желание да славя Бога, имаше мир и радост, както пише в Лука, мисля, че беше света говорица, казва, душата ми величай, Господи. Е, такова нещо беше, не мога да си го обясня, но мина сравнително леко и му благодаря за това. Когато съм имал висока температура, съзнанието ми е било толкова бистро, че съм можел да се моля часове наред. Значи гора, обаче съзнанието ми е бистро като кристал. И се моля, и се моля, и се моля. Изгарат за нещо не, велико. Така. Аз искам също да благодаря Бога за всичко, защото не винаги казвам. Тони, нали, говорим и там Германия, преди, нали, имаше проблеми с една ручка, която се въпросняваше. Нали, аз това се обадах, се молих за него. И като година изследване няма нищо лошо. И сега, когато ми се беше обадил, той не ми е казал, ми каза, не знам защо не казвам, дали не се притеснявам, не знам с това цяло. И вика, мама, боли ме тук от 3 седмици, вика ме боли тук, може би има било доза да ми каже, не знам. На баща си не казва нищо, защото той се упреква. Защо това, защо това? И да, и вика, болеше на там, където от лявата страна, от лявата страна някак си много силно. И след това вика дойде в гърдите, много силно. Ами викам, що не си казвал до сега да се молиме? И той вика, ами, е така. Така. И сега го попитах какво става, викам, да отидеш на лекар, защото отдето знам. Аз почнах да си мисля, че оттам, когато боли, като по мъжа ми, как беше и други, инфаркт, инсулт или прекарал, или нещо такова. И се молих, нали, мислях да ти кажа на тебе, но мисля, май ти толкова много имаш, и то ми сега. Благодаря на Бога, че сега каза, че нямам нищо. Викам, Тони, кажи истината. Абе, казвам ти, че ми няма нищо, въобще мина ми. Благодаря на Бога. Аз вярвам, че Бог работи в сърцето. Той като се обади, ми говори само за какво Библията, какво пастирите са говорили, какво се събират там и при него, и как се моли. Само това ми говори, ние какво трябва да правим. Викам, Тони, то се говори тук, в тия църкви, не се говори само там. Това, което ти ми казваш, те го говорят, същото говоря. И ми дава на разни примери, някакъв пастир, който Бог му казал, че Исус скоро идва, ние го знаем това всичките, обаче той му е казал, и ти ще бъдеш жив, той го е дал като откровение, този пастир, и ти ще бъдеш жив, аз като дойда. И той вика, добре, този човек, вика, беше някъде към 60 години, а вика, кога ще дойде Исус скоро? Нали, за да той пак да бъде жив. Да не знаем, може утре да дойде. Ами никой не знае. Да, благодаря на Бога и сега ме помоли пак. Той да се помолиме за него, да се помолиме, така ми казвам. Бог да му даде правилно решение за България. Той ще си идва сега в месец отпуска, но трябва 2 месеца там да отиде още, да доработи, за да получи някакви пари, които ако не ги доработи, няма да ги вземе тук в България.
по 1400 лева, 9 месеца. Без тръга на работа. И той иска да тези 2 месеца да ги доработи там, за да ги получи тук, като дойде. И гледам, че на брат му непрекъснато обажда, го питах, като дойде тук с колата, с таксито, заедно да вземат кола и заедно да работят, и той да работи, да може да... да се изплаща, но той борчевете вече май ги изплатил, защото мъжа ми ходи да плаща от банките и те са казали, остават само 250 лева, аз му казали. И това е всичко. А ние не знаехме колко остават, ние знаехме, че са много. А и самия той, баща му вика, бе, Тони, колко пари имаш да даваш, че те тук не ни казват преди. Той вика, знае той да ви каже. Нали мъжа ми като пи. И сега по онзи ден, като е ходил, така са му казали, че вече ги е изплатил. Не знам. Слава Бога. Да. И така се помоли да се молиме, сега като дойде тук, да се помолиме Бог да му даде правилно решение. Викам, аз съм казал. Той два пъти се дава, че трябва служението не ти е там. Академия. Викам, тук се дава в България, че трябва да се дойдеш. И той сега пак ми каза. Викам, ама два пъти Бог повтори, каза, нали, че брат Панчо беше, че служение и последния път, нали, се е мил за драг там, къде се вади, че не му е там мястото. Ами викам, то се дави колко се моли повече. Той има свободна воля, той трябва да реши. Еми не може да реши. Еми да се помолиме, пак ме пита. Добре, да се молим Господ да му даде сили да вземе правилното решение. Да, и вяра да му даде, че Бог няма да го стори той да ради дом, където няма, нали тук, няма къде и така. И аз искам да благодаря на Бога, преди няколко години се връщам в Гърция с колата и аз да спъна това плащ, така имам едно такова се разгъва да си поспъна. Защото цял ден плувам и вечер ще тръгвам, но викам, ще спа на друго място, на друг плаж. Отивам там, не е подходящо това градче, не е хубав плаж, така подходящо да легне да спиш. Викам, айде на следващото. Отивам на следващото и там нещо не е подходящо, айде на следващото. Обаче вече падат някаква магистрала, някакъв път, къде няма море вече. Обаче вечер ми се затварят очите и ми се спи. И на един завой, циментова така стена, сигурно скали, ама цимент излядвам самите скали, да завоя, се събуждам и в последния момент правя така и направо, аз вярвам, че това Бог ме направил, не е много случайно, за Бог някак си по някакъв начин, без да го виждам, но той ме събуди в този момент. И после така много ми се спи, така много и само исках нека да има прав участък, за да отбия встрани, за да мога да легна да спи, да спа. Абе. И слава на Бога, отбих така, поспах по нощта, през деня пак ставам, пак много ми се спи, пак отбивам, пак легам някъде, обаче слава на Бога, жив и здрав се прибрах тогава. И бях накосъм да се размажа там на този вой тогава. Налага ли ви такъв сън? Спирайте веднага. 10 минути сън може да ви помогне, ама за християните трябва да стане в молитва. И като застане в молитва, той ще махне тая сънливост. А и на лукавията преспива, това не е негова работа. Абсолютно, да. Може да не си много изморен. Да. И не търгвайте на път без молитва. Не търгвайте. Господи, упази ме от път от транспортно происшествие. И той знае как да ни опаси. Не търгвайте, защото по пътищата има демони, които имат планове как да правят катастрофите на хората и да се трепат и да загиват. Да ни пази Год. Бог да те благослови, брат. Да не те пази. Ако искаш друго нещо да кажеш, кажеш от тази прекъсна. Еми, то през живота ми имало и други случаи. Помня пак бях малък и бях много малък тогава и на село се прибирам се горе от вилата към къщата на баба ми. Един кон. Два коня ми бяха и един кон. Скаруса, див, нещо беше плашил и хвърчи съвсем карусата и аз съм така минавам тук, там едни баби на седат на пейки, аз минавам и коня съвсем карусата се удари в къщата, се удари до мене, на метър-два от мене.
слава на Бога, че тогава Бог ме запази. Защото ако беше баш при един-два метра, ако бях по-натам или по-натам, това ме смазваше и тогава. А и колко пъти други? Колко сигурно много пъти. Има даже случаи, когато ние не знаем и Господ ни опазва. Когато ни опазва, да, и не ги знаеме даже, не може да се сетим. И нема човек, който да не е минал през превежда. Да. И Господ да го опазил. Обаче не всеки се сеща нали, да благодари. А вика случайно. Да, да, случайно. Нема случайно. Благодаря на Бога, че ме запази в живота. Амин. Слава Бога. Всеки от нас може да благодари и мен, колко пъти ме е пазил и ме опазвал от катастрофи, от какви ли не неща. Друг, някой, ако не, да се моли. А, Бойки има друг. Айде, Бойки. Еми, аз искам да благодаря. А, като говориш, не гледай земята, защото не те чуваме. Гледай към нас и си говори. Покой. Да, искам да благодаря на Бога също за тези молитви на вас, за съня, че съм по-добре и с съня, и с другите проблеми. Има известно подобрение и още малко да се умър. Но аз не мога да успявам. Другия ми е проблем е, че съм явно бавна и не концентрирана. Не си върша през деня работата. Какво правя, не знам, се мотам и остава за вечер и какво да ви кажа. Вечер оставам. Е, да, ама ви, че днеска ти дошла по-рано. Днеска си дошла на време. Еми утре ела пак на време и други ден пак на време и готово. И ти свикваш. Иначе пристигаш, ние си тръгваме, коя беше миналата събота, ние си тръгваме, ти идваш на църква. Нещо има объркано от мен. Нещо пречиста. Определено нещо има объркано. А сега имам отвеска за вас. Нещо за какво става, че се мотам през деня и никога работа не се свършвам, никога за църква мога да... Ще ти молим и за тебе. Да се стабилизираш това. Мога ли да те мъжи? Ако казвате мен да ме мъжи, ще ти изложим. Обаче трябва да тръгваме. Трябва да се стегаме. Благодаря. Господи, благодарим и ти, че ни събра тази вечер на вечерна молитва. Ние идваме тук за нуждите на Твоите люди, на Твоите деца, Господи. Помогни ни. Ето това, което припомни брат Христо за тази асирофеникийка. Викаше по Тебе, Исусе, помилвай ме, дъщеря ми зле страда. И ние викаме към Тебе, смили се за нас, Господи, и нашите приятели и роднини. Нашите брати и сестри, които страдат, докосни се до тях, молим те за това, момче Методий, 20 годишен, Господи, освободи го от депресията, освободи го това демон, който го кара да мрази баща си и сестра си и да не ги понася. Смили се за него, Господи, помилвай го, освободи го, ако има клетви или проклятия срещу него. Молим ти за Емил, Господи, той е човек, е доктор, но е опериран от аортата на сърцето и е в тежко състояние. Покажи милост към него, подари му молитва за спасение, да извика към тебе да си смили, за да наследи вечния живот, а и да получи изцеление на тялото, а и на душата си. Молим ти за Кристина и за Емилия. Помилвай тия момичета, Господи, развърши ги от този дух на шизофрения. Да напусне телата им, да дойдат на себе си, изпрати ангелите си, Господи. Моля те да докоснеш умовете им и да ги сложиш под контрола на Святия Дух. И да им дадеш сами да могат да се контролират, благослови майка им Теменушка и баща им Николай. Господи, укрепи ги, народа казва, болен ли си бил или болен си гледал.
Моля те, сили и здраве им дай, Господи, молим и ти за брат Владимир, освободи го от депресията, от атаката, от на противника, направи го да бъде победител и повече от победител върху тъмните сили. Амин. Смили се за брат Георги, Теменушка, Петя, Павел и Ралица. Особено те молим за Петя, приближи се до нея, привлечи я към нея. Молим и ти, души святи, и хвани я за ръка я заведи под ножито на кръста, да свести и да се опомни. Молим и ти за Веселина, Господи, това детенце на година и три месеца не може да става. Лекарите са поставили диагноза детска церебрална пареза, но за тебе това няма значение, защото ти изцеляваш всяка болест и всяка немощ. Докосни се до това детенце, Господи, изправи го да проходи и да се радва майка му и баща му. Молим и ти за сестра Ваня, за защита, по милост, Господи, да не попадне в затвора. Молим и ти за Валерия, изцели я, Господи, след тази катастрофа и освободи, ако има страхова невроза или друг проблем. Молим и ти за сестра Цветелина, Господи, и цели от безсъните, от страха, да разстане мир и радост в душата й. Господи, молим и ти за сестра Елия и целището военната жлеза, нормализирай функциите на всички жлези, вътрешна секреция в организъма, защото страшно и чудно е сътворено нашето тяло. Моля те, регенерирай и възстанови всички болни клетки в тялото на сестра Ели и дай съвършено изцеление. Докосни се, моля те, и до Антонио, до коляното му, до проблемите му и изцери го, Господи. Молим и ти за Априлия, тази жена полна от рак. Мили се за нея, Господи. Синът ти е починал от рак, мъжът е тежко болен. Покажи милост към тая нещастна жена. Молим и ти за брат Димитър, който е в Франция, Тулуза, има нещо. Проблеми с камиона, помогни му да ремонтира колата си и да продължи работата си. Исус е Сина Давидов. Сега представяме пред Тебе страх Галина и цели лявото й око, за да може да работи Господи и да чете Твоето вечно Слово. Прости, ако нещо ти е съгрешила и смили се и над нейния зет Тодор. Господи, освободи го от този демон, който го атакува, развържи го и бронирай го. Молим те, Господи, за сестра Цеска и нейния дом, за Васил, освободи го напълно да бъде свободен от алкохола. Амин. Също Иво, освободи го от алкохола. Амин. Молим те за Антуанет, благослови го, помилвай го да изплати дълговете си и употребявай го, Господи. Ето той, като беше между нас, подаваше чудесни видения. И там в Германия го употреби. Бъди с него, пази го и помагай му. Господи, молим те за брат Иво и за неговия баща. Помилвай баща му, Господи, и привлечи го към себе си всички видения, сънища, откровения са Твои. И ние те молиме ти да го привлечеш към себе си и ти да му говориш. И ти да го помилваш и да го спасиш, Господи. Молим те за сестра Поли, за майка и за баща и за брати, за племеника и, Господи, помилвай ги. Дай съвършено здраве и на баща и укрепи силите и здравето й. Пази и нея по пътищата, придружавай я, души святи и помагай и в правата навсякъде. Милост за брат Христо, Господи, за неговите проблеми. Благослови го, помилвай го, благослови сина му, дъщеря му и разрешавай проблемите му и пази го да не се подхлъзне ни наляво, ни надясно с тия откровения. Господи, дай му мъдрост да изпитва
откровенията, за да не се подхлъсне и да не бъдат те запечатани книги за него. Благослови брат Божидар, благодари ми ти, че си го пазил, че си му помагал. Бъди с него и за напред. Употребявай ги на Божията нива. Ръководи го и пази го, Господи. Молиме те, Исусе, за Бойка. Сили и дай да се мобилизира. Освободи от това нечистив дух, който размотава, да се върти на едно място и да не може да вземе решение. Господи, молиме те за брат Димчо и хората, които са около него в работата му и особено за тая жена, която ги тероризира и него, и светло, и светлин, Господи, смамрия, смамрия изобличия за всичките и нечестиви дела и за това, че ги клепе там пред техния началник, а и него го вразуми да постъпва справедливо. Благослови го, Господи, с мъдрост и с спокойствие, когато пътува, да му даде сили да не забравя, че не се намира на състезание, на рали състезание, но да си кара спокойно, спокойствие му дай, мир му дай. Благослови Красимир, Господи, брат му, и промисли за работа в чужбина ли ще бъде, тук ли ще бъде, промисли за работа. Господи, благослови брат Иван и Георги и съпругата му и целият му дом и род, запиши ги в вечната запечатена книга, чрез вярата им, за да бъдат в съдния ден развързани, освободени и целени. Молиме те за сестра Станка и нейния дом, благослови Господи целият дом и род, и ако има неповярвали нейни родини, привлечи ги към себе си и благослови ги, Господи. Молиме те за брат Панчо, Амин. И неговата съпруга, и дъщеря, и баща му, майка му. Благодаря ти, Господи. Благослови ги, привлечи ги към себе си. Амин. Спази ги, помилвай ги. Алилуя. Господи, моля те и за моите роднини. Амин. За сестра ми. Успокои я сега от това, че нашите братовчери не са я изслушали. Аз те моля, Иван е кротък човек. Моля те, Господи, ти да им говориш и на Иван, и на Емил, и на жените им, и на децата им. Ти можеш да им говориш, да ги срещнеш, да се събудят, да се опомнят. Защото баба им беше вярваща и аз имах сън, че тя отлетя в небето. Майка им беше вярваща. За съжаление, баща им философстваше, мъдруваше, умуваше, но надявам се, че и той, преди да се замине от този свят, е извикал към Тебе, Господи, молиме Те за децата на Твоите деца, които са далеч от Теб. Молиме Те за нашите управници, водачи на Твоя народ, които ослепиха народа, ослепиха го и го поведоха в тъмнината на неверието. Сега те молиме, Господи, събужда и дай ни такива управници, които да могат да виждат. Да виждат и да водят народа ни към светлината, да и народа ни да се върне от слепотата. За съжаление има такива родители, които не желаят децата им да учат вероучение, не желаят да вярват в Бога и предпочитат децата им да бъдат духовни слепци. Господи, вразуми такива родители да се събудят. Благослови всеки един от нас, присъстващите на това място, и домовете ни, и родовете ни. Сине Давидо, смири се и за моя брат свет Захария, по-добре ходи на село, не знам докъде е стигнал, но те моля да го върнеш от смърт в живот и да го изцериш съвършено. Слава да бъде името Ти! Благослови страната ни, Господи! Ето четем в Откровението, че ще се даде власт на този демон да предизвиква бури, наводнения,
земетресения, торнади. Ние те молиме да опазиш България от тия бедствия. Амин. Да бронираш България и небето на България срещу тъмните сили. Амин. Господи, помогни ни, научи ни как да се молиме за тая наша страна. Защото ние не си даваме сметка за кого се молиме. Молиме си за територията. Да, така е. На тая територия живеят най-различни човеци. Българи, роми, турци, арменци, каквито и да са гърци, всички, които са родени на територията на България, евреи, благослови ги и пази ги, Господи. И където и да отидат по света, там също ги пази от всякакво зло. Пази ги от гибел, от смърт, от катастрофи. Смили се за всички наши сънародници, пръснати по целия свят, които са отишли на горбет да си изкарат прехраната, бъди с тях и помагай, те са странници в чужди страни. Господи, молим те и за съседните нам народи. Опази Македония, Сърбия, Албания, Румъния. Господи, опази всички наши съседи и Турция от катастрофални земетресения, от катастрофални бедствия. Благослови ни, помилвай ни, ръководи ни, изобличавай ни, поправяй ни, утешавай ни и изцерявай ни души святи със силата на изцелението в Исус Христовото име. Милост за всички Твои служители, епископи, пастири, проповедници, които верно проповядват чистото и пълно Христово Евангелие. А такива, които са се вмъкнали по църквите, за да пречат на благовестието, разкривай ги, изобличавай ги, Господи, отстранявай ги от олтарите, от амвоните. Слава да бъде името Ти! Вярваме, че това е Твоята воля. Той народ да бъде поведен от хора, които те обичат, които обичат народа, които искат да занесат светлината на Евангелието върху този народ. Отстрани всички ония, които измислят лъжливи учения, за да изопачават писанията. Господи, помилвай ни, моля те, като благослови всички Твои люде, благослови и мене, грешника, и ми дай съвършено и царение от това високо кръвно да се нормализира. Господи, наистина, годините се навъртяха, но аз вярвам, че Ти можеш и на 100 години да ме държиш с такова нормално кръвно. Не знаем причината, ако има проблем в тялото ми, който е проблем, който предизвиква това повишаване на кръвното налягане, ти си мощен да го премахнеш, да се докоснеш до мен и да премахнеш този проблем и да ми изцериш съвършено. Слава да бъде ли ми! Алилуя! Благодарим Ти, Господи, поклон на името Ти. Сега желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Творецо и Господаря на Вселената, Отче наш, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и сила, и славата во век и веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо.
и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда, комуто се покланим и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас, свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете, да видим ако има видения. По мен е за защита на България, брат Петре. Да. На всичко мен. Виждам един глава на пома, главата му и шията назад, ама той също мен. Цветът му е един такъв, като след лукъв яв. Ама не мога да разбера като стабно, като жив не е, но го виждам, това е. А главата кое? За България, като съм моли, за защита, за това, за онова и го виждам така. Еми, Господи, ще даде сила, но народа си, ама трябва да се моли, защото ми се каза на мене, че само они облечени в сила отгоре ще успоят на идещите изпитания за целия свят. Молете си за сила отгоре. Амин. Господи, облечи ме в сила. Обаче също време, пазете се от греха, защото няма как. Ако сме затънали в кълта и птината, трябва да ви кажа, че нещо и това трябва да поговорим. В събота видях една страшна кал там на улица. Така, заля хората, кала мъжка. Кал такава, някаква много черна. Има и нещо друго, че там отново минава канал. Да, канал. И е възможно, там се е напукала основата до вона. Не дай си Боже да изври там и нещо трябва да направим. Не знам там фирмата на брат Тимчо има такава машина, а някакъв камион, дали може да се оправи там срещу заплащане, разбира се, или нещо друго да се направи. Трябва да е тръба. Ами аз казвай, брат Тимчо. Ако си тече канала, няма проблем. Ама сега почна да тече ти работа. Ела не, сега това студ не знам, ама то трябва да се прочисти. Ама сега, на състезателите, когато ги награждават на поръчни спорта, дават им едни такива купи, една поставка и върху нея нещо си. Виждам една така поставка и върху нея един рог, брат Петре, такъв сребрист и в него в рога монета. Това го виждам за брат Димчо, за него и личните му проблеми. Такъв рог, като поставка, на поставка сложен, сребрист такъв рог и вътре монета като сребра. Това е за моментите. Това виждам какво казвам. Монети, това може да са думи. Добри думи. Добри думи да
трябва да се молим за повече. За този човек, който мрази баща си и сестра си, виждам един автоматчик, който стреля с автомата. Плетви са. Който погуби баща си и майка си и смърт, той си дава сметки по-добре. За семейството на брат Георги виждам един букет цветя, загънат в бяла хартия. За Ваня да не попадне в затвора, виждам една статуя на войник с щик, така е хванал щика в ръката. Дай Боже Господ да е дал. Но не е жив човек, статуя. Ами да не има никакъв идол там. Тя да си има някакъв идол. За Антуанет виждам свещеник в черно расо с черна калимявка. Ами Бог го иска да го прави свещеник. Какъв свещеник? Никакъв. Свещеник, нямам оценка. Вие сте свещеници Бога и от Дух. Свидетел на Бога. За бащата на Иво виждам Витлеемската звезда на небето. За брат Христов виждам верижен трактор. И след това много бледо синя, по-скоро бяла кола Лада 2104. Нова, почти нова, просто блести от чистота. За Бойка. Това е войничка на учение. Вижда се как една войничка в униформа тича. На учение, се казва, че е на учение. Ние имахме такъв малко танков от Самко беше. И ни вдига 3 часа по тревога. Строяваме се и правят работа. Развод, не знам кой кога направи, първо време Станко пристигна. След половин час Станко пристига в това и командира там на подове първоротния зил. Абе, Станко, какво правиш бе? Абе, другари командири, ви имате ли акъл бе, къде сте позволи този народ посред нощ? И те като пожават се смеят и командири и всички. Станко си влезнава това. Да такъв войник сигурно. И Бойко извинява, ако си войник, не знам как ще става сутрин. До 9-10, кой ще пада? За Димчов. Значи, изследователите правят изследвания колко може да бъде най-голямата скорост на автомобилите и на Соленото езеро. Изпитват едни коли като ракети. И виждам една такава кола като ракета. Тя даже е с вертикално криво отгоре и върху Соленото езеро ги изпитват. Еми дай Боже Господ да му даде средства, първо. Но между другото... Христо каза, че цял рок ще се изсипат пари, ти иде на Соленото езеро. Имаше един случай, при който стана много тежък инцидент с такъв автомобил, обаче шофьора оцеля. Те го даваха. Не мога пожелавам, само казвам, че е. За твоите братовчери чувам, от една дума ще повярват. Не знам обаче коя е тази дума. Тая дума отгоре, от нас не иска да повярваш. Ама Бог ако и проговори, да видиш как ще повярваш. Ще успокоя сестра ми да не се предсняваш. Ще се обърнат, не ще повярват, а ще се обърнат. Но то също. Така, за управниците. Значи жена мете с метла
и чувам, трябва нови лица. И не знам. Нови лица, чистачките ли? Така, за България. Оръди от противовъздушната отбрана стреля. Защитава небето. Духовете. За сънародниците ни в чужбина. Малка България по целия свят. За пречищите на благовестието човек коси трева. Не е добре. Това ще има косен. И за тебе ти преди време беше казал във видение или в сън си видял, че носиш малък кръст. Е, виждам да държиш в лявата ръка един малък, светъл, дървен кръст. Много малък. Значи тогава беше 2 метра, сега е това толкова. Пушам да кажа, когато те за нормално кръвно и на 100 години. Ти каза нормално кръвно и на 100 години. Как пека думите в молитва. Нормално кръвно и на 100 години. И върху мен почу се една благодат си изляга. А, нормално кръвно на 100 години. Айде до 100 и повече. Айде да привършиме. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С децата на България, Амин. Което прави. С църквите в България Амин. И църквата на Господ Иисус Христос в целия свят от сега и до века. Амин. До нови срещи.